Още преди обяд автобуси пристигнаха в руското посолство, за да транспортират руските дипломати и служители към летището. На терминал 2 пристигнаха над 70 представители на Москва у нас със своите семейства. Вие от Русия ли сте? Да, Москва. А вие в НАТО ли сте? А в посолството ли работите? Да, работихме. Благодарение на вашия Петков, вече не. Вие в посолството ли работите? Как познахте? Най-високопоставеният дипломат, изгонен от страната ни, е пълномощният министър на Руската федерация. Никой от нашите хора, които сега експулсирани незаконно, арогантно, те не работили, нито един от тях не работил срещу Република България. Има готвач, има електрик, който работил тук примерно 4 седмици, естествено, може би да. Да. Не смешно ли? Да. Не глупо ли? Руските дипломати отпътуваха с два самолета на Кремъл от летище София към Москва. За тях беше предоставен специален коридор към страната ни, тъй като полетите от Руската федерация за България и обратно бяха спрени в хода на войната в Украина. Това е най-мащабното експулсиране на руски представители у нас до момента, което българското правителство обясни с заплаха за националната ни сигурност. Ние помолихме нотата да бъде върната, нищо не се случи, тя се изпълнява. Аз не мисля, че тази тема е темата за следващата седмица. Не мисля, че ще има някакви промени, каквото и да се случи. В краткосрочен план това няма как да подобри нашите отношения. Напротив, можем да отидем към една точка практически на замразяване на отношенията. Но в дългосрочен план това може да бъде много здравословно за нашите двустранни отношения, тъй като през последните 130 години ние никога с Русия не сме имали равноправни отношения. След напускането на част от руските представители у нас в България остават 43 служители на посолството.